или всъщност ще бъдат приложени при една огромна част от хората, работещи на различни длъжности в различни институции, но една част от тези пациенти всъщност са пациенти с диабет. Тъй като в интернет пространство в момента има изключително много дискусии, коментари, също така е изключително голям брой хора се опитат да изказват мнение. Искаше ми се да направим подобен тип дискусия, за да уточним всъщност има ли рискове, какви са те. И това цялото нещо, което се пише из интернет пространството, да бъде или защитено, или оборено с определени научни факти. Аз се казвам Силви Пасков и съм клиничен съветник фармакологични изпитвания към компания, която в момента изготвя и провежда клинични изпитвания, но искам да внеса много силно уточнение, че не съм част от фармацевтична компания, така че по-скоро днес ще поговорим за компаниите, които са на преден план в публичното пространство, създавайки и одобрявайки техните ваксини, но в никакъв случай това не искам да прозвучи като реклама или като подкрепа на някои от тези компании. Искам да дам едно обективно мнение като гражданин и професионалист в тази сфера. Всъщност първо ще започнем с основните понятия. Една част от основните понятия, само ще се опитам да сменя слайда, са да видим какви са видовете вируси. COVID, както знаете, вирус, за който заболяването COVID и SARS-CoV-2, вирусът стана доста актуален тази година, но има много други вируси, които са познати на медицината от изключително голямо време. Много дълъг период от време. Вирусите най-общо, въпреки че те са изключително разнообразна група от патогени и те всъщност се нуждаят да инфектират други организми, но най-общо те се делят на два вида. Това са ДНК-ови вируси и РНК-ови вируси. Разликата съответно в вирусите, че РНК-овите вируси използват РНК, за да се размножават, а ДНК-овите ДНК, за да се размножават. И сега няколко познати примери, които със сигурност са познати за огромна част от наблюдателите на тази дискусия. ДНК вирус е, да речем, Herpes simplex. Herpes simplex 1 и 2 вирусите, всъщност те са ДНК-ови вируси. Те имат двойноверижна линейна молекула на ДНК и благодарение на тази ДНК молекула те могат да се размножават в организма. Човешкият организъм страда и от двата вида вируси, на различни места инфектират, но така или иначе за човешката популация са изключително добре познати, тъй като около 80% дори повече от популацията са заразени, но тези вируси в повечето случаи, когато имунната система работи правилно, не са активни. РНК-овите вируси е един много познат вирус, е всъщност вируса на грип. Говорейки за инфлуенца вируси, инфлуенца вируса, например, е РНК вирус. Коронавирусът също е РНК вирус, но има разлика в начина, по който тези вируси функционират вътре, заразявайки организма. Затова говорим много често за вектори на предаване на вирусните инфекции. Вектор означава всеки един организъм, който всъщност пренася вируса до крайния му гостоприемник и по който начин ние можем да бъдем заразени. Самите ние, като хора, страдащи от една вирусна инфекция, ние се превръщаме в вектори за разпространението на този вирус. Но преди нас в много голяма част от случаите имаме животни, имаме друг вид организми. Такъв пример отново може да се даде с коронавирус, тъй като в медицината познаваме няколко големи пандемии от коронавирусни инфекции, както е SARS-CoV-1 пандемията. И всъщност коронавируса знаеме, че съществува в природата и то в изключително голям брой и видове коронавирус сред животинските организми. Но това, което се зададе като първоначални данни е, че много вероятно тук говорим за коронавирус, за SARS-CoV-2,
който е бил в дивата природа, който има способността да заразява човек, но до този момент, тъй като е бил в абсолютно дивата природа, не се е докоснал по този начин до човешка популация, за да предизвика в момента тази пандемия световна, която ние наблюдаваме. Затова извън вида на вирус е много важно да говорим как той бива разпространен, какви са неговите вектори за предаване. И оттам нататък можем да дадем сметка за произход на вируса и да сравним данните, които ние получаваме, клиничните данни и данните от клинични изпитвания, да ги сравним с вече познати вирусни инфекции и как сме постъпвали преди в историята. Ето малко нека да поговорим за коронавирус. Какво представлява сегашният коронавирус или SARS-CoV-2? Това е вирус с по принцип коронавирусите са с малко по-различна структура от един така наречен стандартен вирус, тъй като имат една външна мембрана. Но идеята е, че коронавирус е, както всеки един друг вирус, за да може да инфектира един организъм, той трябва да намери конкретна молекула върху клетката на гостоприемника, да се свърже с нея, за да може да инфектира. Без такава молекула практически никой вирус не може да инфектира гостоприемника си. Затова и вирусите нямат за гостоприемник всеки един вид, а имат за гостоприемник точно определени видове. Например, при SARS-CoV-2 една от тези разпознаващи молекули е AC2 рецептора. AC2 рецептора е един рецептор, който се намира върху плоския епител на тялото. Пример за плосък епител – алвеолите в белия дроб и кръвоносните съдове. И сега, въпреки че това е доста по-научна информация, отколкото е необходим на един гражданин, заинтересован от тематиката, искам да ви обясня защо диабетиците всъщност могат да бъдат доста по-зле повлияни именно от SARS-CoV-2, защото голяма част от диабетиците всъщност имат или диабетна нефропатия, или са хипертонични. Имайки тези две заболявания, огромна част от лекарите преписват лекарствени продукти, които всъщност увеличават количеството на AC2 рецепторите в плоския епител на кръвоносните съдове. По този начин намаляват кръвното налягане и възстановяват бъбречната функция. Правейки това, една голяма част от пациентите с диабет всъщност имат много повече AC2 рецептори, което ги прави много по-податливи на коронавирусна инфекция. Това е изключително важно да се знае, защото след малко, когато говорим за ваксините сами по себе си, искам да отбележа, че една част от ваксините целят именно производство на молекули, които биха супресирали това разпознаване. Вируса да не може да разпознава C2 рецепторите и да не може да се свържи, да не може да инфектира по начина, по който го прави в тежките случаи, в тежките клинични картини. Искам да погледнем, говорейки за ваксини и за какъв исторически е поглед върху ваксините. Ваксините съществуват от много години. 1796 година всъщност е създадена първата успешна ваксина. Може да си представите, че това е едва 18 век, когато се създава първата ваксина срещу дребна шарка. Създаването всъщност е доста интересно, тъй като е взета секрет от вимена крава, инфектиран с дребна шарка, а дребната шарка е внесена от азиатски страни в Европа и всъщност се създава едно облъчване на хората с много малък брой вирусни частици, изключително малък брой патогени, така че те постепенно да започват да създават собствен имунен отговор. По този начин се вижда, че всъщност има много начини за създаване на ваксини, но това е първият и най-лесен. С постепенни, изключително малки дози, вкарване на патоген в имунната система, за да може имунната система сама да започне да създава имунния отговор срещу въпросния патоген. В момента, в 21 век, познаваме изключително голям брой технологии за производство на ваксини. И тъй като дискусията, както преди това споменах, е провокирана от изключително много твърдения в интернет, искам да кажа защо ваксините са важни на първо място. Защото чрез ваксините сме елиминирали изключително голям брой заболявания. И ако си спомняте, преди година започна отново морбили. Това е заболяване, което от 60-те и 70-те години не е имало бум.
заради движението за спиране на вакцинациите при малки деца. Отново се появява полиомиелит, отново вирусно заболяване. Тоест, болести, които сме смятали до този момент за елиминирани, отново започваме да ги виждаме поради липсата на вакцинация. Ваксините са важни не само за личното си здраве, за това да бъдем здрави, да можем да се опазим, но също така и за общественото здраве. Доказателство е какво се случва в момента с здравната ни система в нашата страна и несмогването на медицинския персонал. В случая не искам да говоря за болниците като институции, а конкретно за лекарите и сестрите, които нямат почивни дни и те са абсолютно изтощени. И да не забравяме, че преди да бъдем професионалисти, всеки един от нас може да бъде пациент. Защо смятаме, че ваксините са безопасни? Много твърдения казват, че ваксините имат тежки метали, имат отрови и така нататък. Всъщност, това е вярно за ваксини, създадени преди 70-та година. Ако трябва да бъда честен, действително тежки метали са се намирали в ваксини преди 70-те години. Но в момента работил съм в лаборатория 2 години за създаване на вакцинационни препарати и на имуноглобулини. Никой не допуска алуминий, олово, желязо и каквато и да е друга опасна съставка във ваксините. Тоест в момента ваксината като препарат извън патогена, който съдържа или частта от патогена, в момента във ваксините се произвеждат по възможно най-безопасния начин с добри протектори за температурата, с добри протектори на биомолекулите, които са в тях. Какви рискове крият те? Всъщност да говорим, че ваксините нямат рискове е доста смело. Аз като биотехнолог не бих казал, че ваксината няма риск. Но в момента, ако трябва да сравняваме риск спрямо полза, категорично ползите исторически в момента се доказват в милиони пъти повече, отколкото са рисковете. Рискове има. Хора с автоимунни заболявания, например, множествена склероза. Изключително тежко автоимунно заболяване. Има хора с отслабен имунитет по някакъв начин. Те са имунокомпрометирани. Било то с трансплантационни процедури, било то с раково болни заеди, химиотерапията и противораковото си лечение. В този случай, разбира се, никой лекар не би препоръчал моменталното вкарване на ваксина. Тоест, винаги риск има. Също така чуха най-страшно интересна хипотеза, че ваксини, даващи, т.е. поливалентни ваксини, даващи имунен отговор срещу повече от един патоген, биха отключили прекалено силен имунен отговор при определени пациенти и биха предизвикали допълнително автоимунни заболявания. Това е изключително интересна хипотеза за работа, но в момента няма нито едно научно доказателство, което да подкрепя, затова казвам, че е хипотеза, а не теория. И това са най-често твърдения с интернет пространството. Затова е важно хората не просто да четат Фейсбук и другите социални мрежи, но да търсят качествена информация, да се консултират с качествени специалисти, които могат да им дадат по-добро мнение върху това какви са рисковете, кой е подходящ за вакцинация и какво може да очаква от самата вакцинация. И разбира се, най-честата интернет твърдение, което искам да подчертая, че ваксините предизвикат аутизъм. Това смело твърда, че е абсолютна глупост. Няма нито едно научно доказателство. Всъщност има една излязла статия преди 24 години, стига да не ме бърка паметта. Този лекар е загубил правата си за практикуване, тъй като статията е с фалшифицирани данни, но очевидно в днешния широк свят, където нямаме кой знае какви граници, става хит, дава повод за конспиративно мислене и хората смятат, че това все още е валидно. Нямаме нито едно научно доказателство и човекът си е понесъл последствията, защото повече никога при живота си не е практикувал като лекар заради фалшифицирането на този резултат. Така че не, ваксините не предизвикат аутизъм, не предизвикат други заболявания от този тип с нарушения в развитието. Искам да ви покажа, че имаме много видове ваксини, защото в момента се твърди нещо друго в интернет пространството. Можем да имаме жив патоген, който обаче не е особено ефикасен да заразява. Тоест, да, там е, при имунокомпрометирани
пациенти винаги има риск от развитие на заболяването, но така или иначе в пациент с нормални имунни показатели, нормални кръвни показатели, това не е фактор. Можем да имаме обаче и белтъчна ваксина. Белтъчната ваксина е представена само на част от патогена, така че да можем да започнем да образуваме антитела и съответно имунна памет. Искам да подчертая, че много голяма част от ваксините всъщност са белтъчни, но те се изработват изключително трудно. Белтъкът сам по себе си да се изработи, да се инженира, да се докаже, че той е такъв, какъвто на нас не трябва. След това да се запази в подходящите условия за консервация е много трудно. Така че ваксините са претърпяли множество изменения, множество научни протоколи, за да можем да имаме ефективни средства в момента. Другото нещо, което правим, това са така наречените рекомбинантни бактериални вектори. Имаме вирусна частица, която се вкарва в бактерия и тази бактерия може да я достави по малко по-различен начин към организма. Имаме други рекомбинантни технологии, където след малко ще говорим за тях. Имаме и рекомбинантни вирусни протеини отново, или синтетични такива. Рекомбинантите означава, че ги инженираме генетично и ги произвеждаме в друг вид клетки, след това ги инжектираме като инжекционен препарат, а синтетичните протеини директно ги синтезираме като синтетичен протеин. Технологията е доста трудна и не искам да влизам в подробности, но искам да покажа, че имаме много видове ваксини, за които трябва да имаме представа кое какво е. Сега, говорейки за COVID и актуалната тема за деня. Всъщност ваксината за COVID е РНК-ова ваксина. Искам да започна първо с компаниите, които са в най-голям напредък от развитието на РНК-овата ваксина. Въпреки твърденията в интернет, които аз срещам, и се говори за Pfizer, говори се за технологиите на Pfizer и за закупуването на ваксини от Pfizer, искам да посоча първите три места за развитието на ваксините. Това са AstraZeneca, заедно с Оксфордския университет, Модерна, щатска компания, която разработва също много ефективна ваксина, и на трето място е Pfizer. Това, което се казва, е, че при всички положения използваме генетичния код на вируса, за да инжектираме, като тази ефективност, която е описана в клинично изпитване, се наблюдава след поне 2 дози. И на тази картинка можете в последната колона да видите, че различните ваксини имат различна температура на съхранение. Това се налага според каква биологична молекула от патогена е използвана. Някои патогени или молекулата, която ние можем да екстрахираме и да вкараме в ваксината, всъщност са доста нестабилни. Някои обаче са доста по-стабилни. Така че това на каква температура съхраняваме самата ваксина и за какъв период от време не зависи за нейната ефективност, не зависи от това. И варира ефективността, оценена в различни клинични изпитвания, различни регулаторни компании, които се занимават с регулацията на клиничните изпитвания. И разбира се, извън самата ефективност, дали е ефикасна срещу заразяване от COVID или не, съдим и страничните ефекти, които ваксината предизвиква. Сега съм подготвил малко интересни факти, за да видим тези 3 ваксини всъщност какво се твърди за тях, какво сме наблюдавали. Първо, 3 ваксини в момента завършват 3-та фаза на клинично изпитване. 3-та фаза клинично изпитване означава последната фаза преди един лекарствен продукт да бъде приет за регулярна употреба в фармацевтичната мрежа, в болници и така нататък. Много хора не са запознати с провеждането на клинични изпитвания, но 3-та фаза е последната преди тези регулаторни органи, каквито са Food and Drug Administration в щатите, както е ЕМА, Европейската медицинска агенция за рамките на Европейския съюз, както и Японската медицинска агенция. Преди те да кажат да на един лекарствен продукт, той трябва да мине минимум 3 фази. И когато говорим защо толкова бързо станаха нещата, защото обстоятелствата го налагат. Обикновено много зависи за какво заболяване говорим.
Но когато говорим за различни заболявания, имаме клинични протоколи, където трета фаза се състои едва от 1500 пациенти. При тестване на 1500 пациенти ние получаваме от тези регулаторни органи, които споменах, одобрение на лекарствения продукт да влезе в фармацевтичната мрежа. В случая с ваксините обаче това не е така. Имаме изключително голяма статистическа извадка, което е най-важното, защото за нас е важно да знаем, че тя е първо ефикасна, след това не предизвиква странични ефекти. И трето, имаме добър поглед какви са резултатите от тази ваксина в дългосрочен план. Защото за дългосрочен план откровенно в момента е много трудно да говорим. Сега, много важно е, че на Pfizer ваксината е с най-много участници в клиничното изпитване, почти 45 000 участника в трета фаза. Като огромна част от тях, 41 хиляди са получили поне 2 дози, т.е. това, което ние съдиме за максимално добра доза на ваксината, за да се сметне нейната ефективност. Важно е, че 42% са с много смесен етнически произход и са на възраст между 56 и 85 години. Говорейки за смесен етнически произход, в генетичните тестове, които правим, всъщност българите сме с изключително смесен етнически произход и тези данни са важни за нас. На второ място е възрастта. Защото твърдейки, че на 18 годишен доброволец, слагайки ваксина, не е също както да сложим тази същата ваксина на 80 годишен гражданин. Да, аз го приемам като твърдение, но трябва да имаме предвид, че наистина тези 42% обхващат хора в предпенсионна и пенсионна възраст. На Модерна ваксината, същата ваксина има около 30 000 участника в трета фаза, като малко над 25 000 са получили 2 дози. Тук искам да подчертая нещо изключително важно. 36% от всичките тези участници са диабетици. Разбира се, говорейки за диабет, има огромна разлика между видовете диабет. Дали ще бъде диабет тип 1, тип 2, метаболитен синдром, дали ще бъде генетично унаследен диабет или ще бъде гестационен диабет, но 36% от всички участници са всъщност диабетици. Извън тези 36, други 25% с наднормено тегло, т.е. тук най-вероятно говорим за хора с метаболитен синдром, и други 19% с претърпяно сърдечно-съдово събитие или висок риск от такова. Това са стеноза, хипертония, различни състояния на сърдечно-съдовата система, но така иначе можете да си представите, че над 60% от популацията, почти 80% от популацията, участваща в това клинично изпитване, са хора в висок риск и рискове всъщност, които засягат именно диабетиците. На AstraZeneca и Оксфорд има множество клинични изпитвания, то не е много. Но най-важното, което искам тук да подчертая, че едно от клиничните изпитвания, оценяващи безопасността от ваксината, т.е. всички странични ефекти, които можем да наблюдаваме, обхваща почти 24 000 пациенти. От всичките 24 000 пациенти, само 3 пациенти са прекъснали втората си доза от ваксината и се разви сериозна реакция, която според лекарите се дължи на ваксината. Тоест тук говорим за риск много по-малък или близък до 1 на 10 000 пациенти. Какво се случва при диабет и вакцинация? Първо, вакцинацията сама по себе си, без да имаме предвид вида на ваксината. Вакцинацията сама по себе си може да по някакъв начин да повлияе на контрола на кръвната захар и на липидния метаболизъм. Това е нормално, защото при диабет, състояние на диабет, всяка една инфекция повлиява нивото на кръвна захар. Всички диабетици знаем за какво става въпрос. Така че тук има определен риск, определен. Същото нещо трябва да се сравнат чернодробните и бъбречните показатели от лекуващия ендокринолог. Изключително е важно, защото много голям брой от диабетиците развиват диабетна нефропатия. Едно опасно състояние, което бъбречните легенчета, бъбречните гломерули не могат да функционират нормално, а чернодробните ензими могат да бъдат рязко покачени, особено пък при прием на допълнителни лекарства.
И разбира се, преди да се сложи каквато и да е ваксина, винаги трябва да имаме пълна кръвна картина и да се обсъди цялостното състояние на пациента. Предполагам, че всеки един знае, че ваксина се слага единствено и само при здрав човек, не инфектиран в момента. Затова трябва да се проследява имунния отговор в момента. Броя на белите кръвни клетки, а ако трябва, може да се пусне и C-реактивен протеин, въпреки че аз смятам, че C-реактивен протеин не е ефективно средство за оценка на имунния отговор, защото от един забобол може да се повиши в хиляди пъти. Но така или иначе, лекаря, който преглежда диабетика, е отговорен за това да сравни всички физиологични показатели преди да препоръча каквато и да е ваксина, включително и противогрипна ваксина. Това е първото нещо. Какво обаче се случва, когато сме диабетици и имаме вакцинации с много познати всъщност ваксини? Това е един списък, който успях да намеря от ваксини, които не са задължителни, но са абсолютно желателни за диабетици. И тези ваксини, както сами ще видите, са доста стари. Тоест, ние знаем странични ефекти, знаем какво да очакваме от тях, знаем как действат, но за хора с диабет те са изключително препоръчителни. Ако се преглеждате при един адекватен медицински специалист, ендокринолог или личен лекар, той би трябвало да ви информира своевременно за този календар и да ви препоръча какво трябва да направите като диабетици, за да имате добър имунен отговор. Например, противовирусната ваксина, за която също има много спорове. Искам да подчертая, че аз самия имам противовирусна ваксина и последните 10 години съм имал противовирусна ваксина всяка година. Имам всичките вакцинации, включително хепатитните вакцинации. Не съм пропускал никакви ваксини и не смятам да го направя, защото аз лично, дори като специалист, а и като пациент, диабетик, държа да бъда вакциниран. Но една инфлуенца вирусна, т.е. противогрипна ваксина, трябва да се слага всяка година при диабетик, защото в почти 99.9% от случаите диабетиците нямат сериозни странични реакции към ваксината. Но ако заболеят от грип, то не всички щамове, но има щамове, които са толкова опасни, че може да се наложи хоспитализация. За жалост, често пъти от самият грипен вирус имаме фатален край. Хепатит Б е друга ваксина, която изключително много искам да препоръчам на всеки, който се интересува. В момента се предлага ваксина, която е смесена. Тя е и за хепатит А, и за хепатит Б. Така че бих препоръчал на всеки един да се вакцинира и да попита лекуващият си лекар за всичките възможни вакцинации при диабет. Извинявам се, само секунда. Нали виждате коментарите в чата? Да, виждам коментарите, но на коментарите ще отговоря само като приключа след 3 минути. Само това ми беше питането. Да, разбира се, виждам ги. приключи. Благодаря ви. Няма нищо. Сега, говорейки за COVID, защото това е темата на деня, ние искам да подчертая две изключителни групи, които са с приоритет за вакцинация. След резултатите от клиничните изпитания всъщност виждаме, че възрастни пациенти понасят много по-добре COVID, отколкото невакцинирани пациенти, ако се заразят. Възрастните пациенти, вакцинирани срещу COVID, са втората група по приоритет за вакцинация. В четвърта група можете да видите подчертаните с червени кръгове, че тук участват и всъщност диабетиците и хората с сърдечно-съдов риск, с хронични бъбречни заболявания, с напълняване и каквато и да е имуносупресия. Диабета сам по себе си има имуносупресивен отговор на организма, така че ние всички диабетици сме в тази група за приоритет за вакцинация. Другото нещо искам тук да подчертая на втората картинка, е много важно нещо. Можете да видите, където пише survival, с мишката ще се опитам да покажа, че диабетиците, фаталният край при диабетици, заразени с COVID, е много по-вероятен, отколкото тези, които нямат диабет. Също така, имунният отговор при диабетици е много по-различен от този при здрав човек. И това всъщност е количеството на антитела, които образуваме след COVID инфекция, и се оказва, че при диабетици е почти същото,
както при здрави хора, но отново е по-малък отговор, отколкото при здрави хора. Какъв е извод от тази картина? Изводът е, че ако се вакцинирате с COVID ваксина, може да имате някакъв страничен ефект, но организма вече ще е изградил някакъв дори малък имунитет. Ако обаче не се вакцинирате и не дай си Боже заболеете, тогава проблемът е доста по-сериозен и за вас, и за семейството ви, и за здравната система. И сега, завършвайки този слайд, искам само да кажа няколко неща, които виждам в интернет и които са изключително важни. Казвайки, че това е РНКова ваксина, COVID ваксината, хората казват, че ни промени ДНК-то. Не. Колкото и да ми се иска да променяме по този начин ДНК молекулата, не се получава, защото съм променял много ДНК молекули и на много видове. Най-вече растения, но все пак. Гарантирам, че не може РНКова молекула да ви промени ДНКова. Това, което прави самата ваксина като принцип на действие, е да се инжектира в мускула. Мускулните клетки започват да произвеждат, виждайки тази РНКова молекула, тя остава не където е ядрото и ДНК-то на клетката, а тя остава в така наречената клетъчна цитоплазма, тялото на клетката. И преди да бъде изхвърлена, тъй като е чужда РНКова молекула, тя започва да произвежда малък брой белтъчни молекули от вируса, които отиват в кръвообращението и ние започваме да изграждаме имунна памет. Практически нито ДНК ще бъде засегнато по никакъв начин, защото отново ви казвам, като биотехнолог, много ми се иска да функционира по този начин, но не функционира, вярвайте ми. Опитвали сме много опитни постановки, не го прави. Така че ДНК няма да бъде изменено. Другото нещо е, че РНК от ваксината сама се изхвърля от организма, тъй като е чужда, но се намножават много малко количество белтъчен протеин, за да може да се изгради антитяло. И фактически това, което споменах в самото начало, да няма разпознаване на вирусния белтък с белтъка на гостоприемника, този AC2 рецептор. Дори да не бъде ефикасна тази ваксина напълно и да трябва ежегодно да я слагаме, то отново би дала някаква имунна памет, за да може организма ви да се справи в пъти по-лесно. В пъти по-лесно с една евентуална инфекция. И както е противогрипната ваксина, не казваме, че няма да се заразите. Казваме, че дори при заразяване целият процеса на протичане на заболяването ще бъде в пъти по-лек, ще бъде по-лесен за третиране. Така че това е най-важното. И моето лично, абсолютно субективно мнение е, че аз ще съм от първите, които ще се вакцинират, независимо от коя от трите ваксини, тъй като отново казах, не подкрепям фармацевтична компания, а по-скоро тук говорим за вакцинацията като процес. Сега ще спра споделянето на екрана, за да мога да видя коментарите в чата и за да мога да отговоря, като искам да филтрирам повтарящите се въпроси и коментари, така че да не губим време. Така, това, което се казва в първия дълъг коментар, цитирам. Какво смятате за това, че ваксината на Pfizer има вписан страничен ефект смърт? Както и, че някои държави вече сключиха договор за доставките, че при странични ефекти Pfizer няма да поема отговорност. Тоест, ако умрем от ваксината, на никой не може да се търсим отговорност. Как ще коментирате това? Заслужава ли си риск? Първо, искам да уточня, че се вписва смърт като страничен ефект от ваксината, защото пациента участва в клинично изпитване. Смъртта може да настъпи от автомобилна катастрофа, но тъй като това е пациент по клинично изпитване и аз като специалист по клинично изпитване ви казвам, че смъртта се вписва като сериозна реакция. Имаме друга графа, в която изследователите трябва да кажат, т.е. лекарите, които провеждат клинично изпитване, трябва да кажат дали смятат, че се дължи на ваксината или не. Смъртта, разбира се, може действително да е причинена на ваксината, но тук говорим много вероятно за имунокомпрометиран пациент. Пациент, който е претърпял предишни процедури, било то трансплантационни процедури, било то дефекти например само извинявам се, искам да запусна чата. Дали са това ефекти от, примерно, дефекти на костния мозък. Тоест, много причини за смъртта трябва да имаме.
Не бих казал, че ваксината сама по себе си като един единствен препарат е виновна. Ако прочетете внимателно финалните репорти за клиничните изпитвания, категорично смъртните случаи ще бъдат описани точно на какво се дължат и каква предишна медицинска история е внесъл пациента при прием в клиничното изпитване. Не казвам, че всичките лекари провеждат правилно клинично изпитванията, което също може да бъде абсолютно лекарска грешка за внасянето на тези данни, но в крайна сметка ние ще получим една публична информация защо е причинена смъртта. Другото нещо е, че няма вариант, в който Pfizer да не поема някаква отговорност за страничните ефекти. Ако Pfizer това го казва, защото не иска да компенсира парично ваксина, която не е задължителна. Ваксината не е задължителна, тя ще бъде по желание и фармацевтичната компания не се ангажира да компенсира никой от пациентите с парична сума. Въпреки всичко, 5 години. Няма лекарство. Всичките лекарства, които в момента пием, дори единия парацетамол, няма лекарство, което 5 години след одобрение да не минава така наречения фармаковиджиланс. Или това е безопасност на лекарствения продукт. Има специални служби във всяка една фармацевтична компания, които занимават с безопасността на лекарство и с 5 години след одобрението му от агенциите за одобряване, те следят дали има странични ефекти. Ако нещо не е описано в листовката или страничните ефекти водят до повече по-лоши и повече резултати, то много често голяма част от тези лекарствени продукти отпадат от пазара. Така че Pfizer винаги носи отговорност за продукта си, но не поема финансовата отговорност. Това искам да бъда абсолютно категоричен. Заслужава ли си риска? Аз за себе си казвам, да, заслужава си, ще поема този риск и ще се вакцинирам, но това е абсолютно лично мнение. Всеки може да прецени сам за себе си предвид фактите, които изказвам, и нямам против хората да опонират и всъщност да са прочели някъде нещо друго, което из мен ще бъде интересно. Така, получавам следващия въпрос. Какви могат да са последствията, ако вярваме, че ваксината може да повлияе на ДНК-то ни? Последиците, ако вярвате, че ваксината ще повлияе на ДНК-то, вие да имате неспокоен сън. Това е единствената последица. Ваксината не може да повлияе ДНК-то ви по никакъв начин и го казах като биолог и биотехнолог. Бих много искал по този начин да стават нещата, но вярвайте ми, няма такава процедура, няма нищо такова, което може да стане. Така че последиците са, че ще имате неспокоен сън и ще си мислите за това, без да има основания за това. Какво означава 2 дози? Е следващия въпрос. В какъв период трябва да са тези 2 дози? Значи една е 45-49%. Всъщност не бих казал, че ефективността на една доза е 45-49%. Периода на дозите трябва да се опише при излизането на финалните решения. Има го също публикувано в интернет. В момента не мога да ви дам точният период, как се слагаха 2 дози, но ако сложите една доза, всъщност може да имате и 0%. Тук е синергично действие на 2 дози. Вие натрупвате имунна памет. Не можете да смятате, че ако сложите една доза, тя е 45% ефективна, пък ако сложите 2 дози, 90% ефективна. Не се смята по този начин, а по-скоро резултат е с натрупване. Така че, когато се каже, че в протокола трябва да се сложат 2 дози, означава, че при 2 дози виждате ефективността съобщена на протокола. Ако сложите само една доза, може да имате 0% ефективност. В това искам да сме много сигурни, че има разбиране, че 2 дози са необходимост за постигане на ефективност от така наречените 90 или 95%, каквито се обявяват в фармацевтичната компания. Една доза в повечето случаи не е ефективна, защото не се образува достатъчно имунна памет. Така, следващото нещо е, то хубаво маличите лекари знаят ли това и ще гледат ли да трупат бройка на вакцинирани, няма да ги интересува какво и що. Разбирам притесненията ви, аз имам същите. Не знам. Нямам представа дали личните лекари знаят, но смятам, че на всеки един медицински специалист е негова собствена отговорност да чете, да се интересува и да бъде в час с всичко ставащо. Не мога да защита или да обвина никого. Смятам, че всеки един медицински специалист, положил Хипократова клетва, е длъжен да знае тези неща, особено в този период, когато нещата са доста на кантар. Следващия въпрос е следният. Препоръчително ли е ваксината за хора, изкарали вируса в лека форма и с изградени антитела? Първо искам да отговоря на този въпрос. Това, което се споменава в клиничните изпитвания, е, че не е необходимо. Поне на този етап. Тоест,
хора, изкарали вируса в лека форма и имащи антитела, не е необходимо в момента да се вакцинират. Идеята е, че вие вече имате антитяло и дори при повторно заразяване има много противоречиви данни, но при повторно заразяване в повечето случаи се наблюдава още по-леко изкарване на вируса. Това не е приоритетна група. По-скоро бих казал, че тези хора, които са изкарали вируса, имат антитела, установени с лабораторен тест, могат да изчакат съвсем спокойно и все пак на първо място се пазете да не се реинфектират. Втория въпрос на тази дама е: пациенти с изградени антитела могат ли да пренасят вируса на други хора? Не могат. Антитялото само по себе си не заразява. Трябва да имате активни вирусни частици в тялото, които още да са вирулентни, така иначе, или да заразяват, за да заразявате други хора. Това, което беше обявено преди време и все още е валидно, че 28 ден след заразяване, общо взето, вируса вече не е вирулентен. Вирусните частици, ако имунният отговор съответно работи добре на човека, вирусните частици не могат да бъдат предавани по въздушно-капков път. Така че не. Ако имате антитела, тези антитела могат да живеят до 6 месеца, защото това е полуживота на едно антитяло. И в тези 6 месеца, в които вие имате ефективни антитела, всъщност вие и вече не сте вирулентни, няма как да заразите друг човек. Следващия въпрос е: този тип метод, който се използва сега за COVID, има ли начин да се използва и за лечение за рак? Рака е моята най-тясна специалност. Рак е много относително понятие, защото рак е група от над 220 вида заболяване. Всеки рак е различно заболяване. Тук говорим за COVID, но можем да говорим за всякакви вирусни заболявания, по същия начин е с раковите клетки. Казваме рак, обаче всъщност това са стотици на брой заболявания. Лечение на рак не бих се ангажирал какво се използва в момента за COVID и дали би могло да се използва за рак. Не съм чел подобен тип приети научни публикации, не съм чел медицински публикации, не съм чел клинични изпитвания, които да твърдят, че раково образование може да се третира по какъвто и да е начин с антивирусна терапия. Изключая определени ракови заболявания, които са изключително редки, са предизвикани от вируси самите те. Така че, ако има раково заболяване, със сигурност бих казал, използвайте и се интересувайте от модерните методи за лечение, т.е. наблягане на таргетни терапии, възможни таргетни терапии за самото заболяване. И второто нещо е, че е хубаво да искате първо и второ мнение и имайте предвид, че онколозите в България съм изключително впечатлен от тяхната работа и техните познания. Така, следващия въпрос е: при алергия към аспирин, парацетамол, козметика, храна, списъкът е дълъг. Кой ще поеме отговорността, ако умра? Наскоро антибиотик, Аксеф. Ме заболя и вече месец и повече не мога да се оправя. Съжаление, алергичните реакции наистина са доста чести, но трябва да се следи състоянието от алерголог. Не мога да кажа кой ще поема отговорността в такъв случай, но имате ли алергия към определен вид, дори храни или фармакологични средства, най-вече това трябва да се обсъди с алерголог, защото не смятам, че семейните лекари са във всички случаи, не казвам, че няма изключение, но че са запознати с целия списък и състава на ваксината. Аз бих казал, че преди вакцинация, затова първата ми точка беше: консултирайте се с лекуващ специалист, защото цялото това нещо наистина подлежи на отговорност както на вас като пациенти, които искате да си направите ваксина или не желаете, съответно заради причини, така и на лекарите, които ви лекуват, защото в един момент вината ще бъде и тяхна. С алергиите е доста сложен въпрос, така че не мога да се ангажирам, но консултация с алерголог и сравняване на състава на ваксината е добър вариант при намерение за вакцинация. Но така иначе, дори при вакцинация и наблюдаване на алергична реакция се наблюдава между 20 минути и 1 час след поставянето на съответния медикамент, така че почти веднага. Препоръчвам, ако си правите такава вакцина и се страхувате от алергия към дори непозната за вас алергия до този момент, да си направите ваксината при алерголог, така че да сте под наблюдение поне няколко часа. Ако в първите 2 часа нищо ви няма, не сте алергични. Така,
получавам отговор на твърденията си. Дадено, ако не се наложи ваксина, няма да умре човека или поне не малко след поставянето на ваксината. Значи тя изостря вече положителния в даден човек, т.е. примерно диабетици. Значи ако не сме изцяло напълно здрави, тази ваксина може да активира потенциална смъртна реакция. Не, няма да активира потенциална смъртна реакция, всъщност потенциалната смъртна реакция, така наречена, се активира доста по-силно от самия коронавирус. Факта, че ако не се сложи ваксина, човек няма да умре, никой не може да каже дали човек ще умре. Не бих казал и, че доколкото разбирам твърдението, човек може да умре при много ситуации, особено с хронично заболяване, както диабет, така и увреждания на всички други системи, предизвикани от диабет. Нещата са много сериозни. Ваксината може да предизвика повишен имунен отговор, може да предизвика температура и така нататък, но със сигурност при следващата среща с вируса организмът ще бъде подготвен. Така че ваксината да предизвика сама по себе си смърт е почти невъзможно, докато коронавирусната инфекция в чиста си форма, без предишна вакцинация при диабетици, особено тези, които пият АЦ-инхибитори, много е вероятно да се стигне до фатален изход. Така, сега виждам няколко други твърдения. Така, друг участник в дискусията е казал, че на 21-я ден се поставя втората ваксина на Pfizer, т.е. 3 седмици след първата, което има резон това да бъде така, тъй като образуваме антитела 14 дни след престане на патогена. Така, следващото нещо. При изкаран COVID-19 минали 40 дни при даряване на плазма, защото това води до странични ефекти тип болка в бъбреците. Това не мога да ви кажа. Но даряването на кръвна плазма само по себе си не би трябвало да води до болка в бъбреците, освен ако нямате проблем с кръвното налягане. Кръвното налягане влияе изключително много на бъбречната функция. Знам го от личен опит, за съжаление. Също така, бих казал, зависи много от електролитите, които поемат. Ако дарявате кръвна плазма, вие практически взимате течност от кръвта. И ако по принцип ядете солена храна, това е може да бъде доста опасно. Особено за функцията на бъбреците. До сега такива твърдения не съм чувал. Предполагам, че сте с диабет тип 2, не с диабет тип 1, тъй като диабетици с тип 1 на инсулиново лечение не могат да даряват никакви кръвни продукти. Но при такова нещо бих препоръчал абсолютно да се консултирате с нефролог и да коментирате защо, да кажете какво количество на кръвна плазма сте дарили, за да може все пак да се видят и функцията на бъбреците, бъбречните показатели, както и съответно приема на течности и на електролити. Хората с онкологични операции, диабет, как да постъпят, освен че е личен избор, трябва да се консултирате наистина какъв е вид. Ако имате онкологична операция, какво е било противораковото лечение, дали е било само хирургично или сте имали друг вид лечение. При друг вид лечение, всъщност, именно хора с онкологични операции, диабет са едни от първите приоритетни групи за вакцинация. И именно за това казваме, че хора с хронични заболявания е изключително важно първи да се вакцинират, за да не срещат вируса, защото може да си представите, ако се страхуват от вакцината, която е почти безобидна, какво означава пък коронавирусната инфекция да ви зарази. Въпреки всичко, при друг вид онкологични лечения, както е лъчетерапия или химиотерапия или друг вид терапия, таргетна терапия с антитела и така нататък, всичките средства на лечение, хубаво е да се направи кръвна картина, хубаво е да се консултирате с клиничен имунолог, за да могат да се видят всичките показатели на имунната ви система. Ако имунната ви система в момента е наред, нямате причина защо да не си направите ваксината. Само че ако имате, например, неутропения, която се наблюдава много
пъти при хора на химиотерапия след онкологично заболяване, тогава всъщност е опасно слагането на ваксини и трябва да имаме отрегулиране на имунния отговор, за да имате и качествена имунна памет създадена. Така че нещата са доста относителни. Ако е само хирургично лечение и диабет, нямате причина да не сложите. Но ако са друг вид лечения, след онкологичните операции, категорично бих ви казал, трябва да се види кръвната картина и трябва да се оцени колко е адекватен имунният ви отговор в момента. Руската ваксина не е ли по-добра от тази на Pfizer? Руската ваксина подлежи на тотално различни регулации, в които аз самия не вярвам. Не бих казал дали е по-добра или по-лоша. В никакъв случай не го твърдя. Казвам, че съм запознат с регулациите в Европейския съюз, в Америка и в така наречения регион на Азия и Пасифика. Познавам трите основни региона за регулации на лекарства, но имайте предвид, че в Русия в момента се употребяват лекарства, излезли от пазара на България и в момента излизащи от ветеринарната медицина, защото дават такива странични ефекти, че смъртни случаи силно ще бъдат повече. Проблема не е дали руската ваксина е по-добра или не е по-добра. Проблема е, че клиничните изпитвания не се провеждат адекватно и няма адекватни контролни органи, които да кажат да, тази ваксина е безопасна и може да се употребява или не, тази ваксина не е безопасна. Не искам да обиждам или да наранявам чувството на русофили или хора, които харесват страната поради други причини, но отнасяйки се до медицина, въпреки че Русия е доста добра страна за медицина, може би поради по-малкото регулации, най-вероятно е така, и заради повечето експерименти, но аз лично за себе си не бих се доверил заради регулаторните органи. Така, следващият въпрос от една дама е: здравейте, благодаря за споделената полезна информация. Интересувам се от ваксините при автоимунни заболявания. По-конкретно аз съм с Хашимото и срещам много противоречиви мнения по въпроса. Също така в този случай може и да се дарява кръв и плазма. Освен Хашимото имаме метаболитен синдром и отскоро се установи, че и тромбофилия също. Препоръчвате ли да се вакцинирам при тези условия? Аз самия не бих препоръчал да се вакцинирате или не, защото, отново казах, аз съм медицински биотехнолог, не съм лекар и не мога да препоръчам на пациентите. Мога да препоръчам, разбира се, абсолютно приятелски, но в никакъв случай не съм клиницист, който може да каже направете или не го правете или нещо ще се случи с вашето здраве. Така иначе при Хашимото, добро лечение на Хашимото и метаболитния синдром, който при вас е диагностициран, аз много бих задал следните параметри. Трябва да обсъдите резултата от една кръвна картина и с лекуващия си лекар, дали с ендокринолога, дали отделно ще отидете при клиничен имунолог или друг специалист. И трябва всъщност да се забележи дали имунният отговор от други ваксини, които предполагам, че преди това в живота си сте имали други ваксини, какъв е бил той? Дали е бил ефективен? Например, Реноманто, ако си спомняте, знаехте как го мерихме с ефективността. Така че, по-скоро проследявайки на вашата медицинска история, много ценно за клинициста, който ви преглежда и, разбира се, пълен брой лабораторни изследвания трябва да се направят. Извинявайте, тъй като сме много напред с времето, има време само за още 2 въпроса, които ще се опитам да отговоря. Трябва ли да се провери титъра на антитела преди вакцинация, по-конкретно, ако не сме сигурни дали сме прекарали вируса? Не е лоша идея. Проблема обаче при титъра за антитела е следния. Нямаме качествени лабораторни изследвания, които да показват точния брой на антителата. Тоест, това, което искам да кажа е, че лабораторните изследвания са има или няма, но титър трудно може да се измери на антитяло срещу коронавирус. Това е първото нещо. Второто нещо е, че ако имате антитела, не е задължително да сте прекарали вирус, защото много интересен случай наблюдаваме при клиницистите от първа линия, които се грижат за COVID пациентите.
Това е малко тип вакцинация. Те са, въпреки предпазното облекло, има съвсем малък брой вирусни частици, които достигат до организма им и те всъщност започват да създават постепенен имунен отговор срещу COVID инфекцията, без да са били болни от тази инфекция. По този начин в момента се казва, че всъщност лекарите на първа линия, огромна част от тях, сестрите и санитарите, имат огромен титър от антитела, без дори да са били заразявани с COVID. И това е на принципа на ваксината с много малки дози, внасяте малко от патогена. Така че, ако сте били абсолютно без симптоми на COVID, особено говоря за обонянието като изключително чест симптом, аз бих казал, че не е необходимо и не е много надежно да измервате титър на антитела. Просто трябва да сте сигурни за себе си, че не сте имали симптоми или не сте общували с човек, който е дал положителен PCR резултат и така нататък. Но измерването на титър на антитела по-скоро не е необходимо. И за съжаление ще трябва да отговоря последния въпрос. Съжалявам, аз бих ви препоръчал, ако имате допълнителни въпроси, да се свържете с госпожа Мариана Александрова, която организира това събитие, да зададете допълнителни въпроси и ще се опитам да отговоря до няколко дни на всичко допълнително, за което не сме имали времето и възможността да отговорим. Така, последният въпрос е въпрос малко страни от темата. Преди време на лекарствения пазар в България имаше противохерпесна ваксина, разработка на Института по заразни и паразитни болести. По-късно беше спряно производство. Знаете ли дали в момента е наличен подобен препарат? Касае се за херпес на роговицата. Не съм чувала за подобен препарат. Не знам дали има такъв препарат, но не съм чувал. За да се изтегли, първо херпесната ваксина на мен ми звучи само по себе си малко странно, тъй като херпесната инфекция е доста по-различна на вирусна инфекция, отколкото грипа, например, или обикновената настинка с реновирусните инфекции и така нататък. Не знам, не съм запознат с работата на Института по заразни и паразитни болести. Не знам какво точно са се опитали да разработят. Аз лично не съм чувал за подобен тип препарат, по-скоро за херпес на роговицата. Знам, че е много тежък случай, много е сериозен случай, но трябва по-скоро да се свържете с добри клиницисти, защото херпесната инфекция много вероятно да е възникнала много преди да излезе на роговицата. Тоест, тя е била в така наречената латентна форма. Херпесите по принцип живеят, един път заразявайки човешки организъм, живеят в неврологичните ганглии. Това са едни малки участъчета, например около слънчевата жлеза на главата, под езика. Имаме много такива малки ганглии в тялото. И херпеса обича там да седи в латентна инфекция. Категорично трябва да се стимулира малко имунен отговор. Тоест, витамин Б комплекс за всеки е полезно, не е нещо ново. Трябва да се види нивото на витамин Д в кръвната плазма. Ако е ниско, да се започне прием на витамин Д. Допълнително трябва да се консултирате с клиницисти, които могат да ви посъветват за правилна инфекция. Аз не съм такъв и за съжаление не мога да ви посъветвам на тази тема, но категорично не знам за такава ваксина, а и всичките клинични и научни данни, които знаме, че подобен тип ваксина не смятам, че ще може да бъде ефективна по какъвто и да е начин. Така че с това бих искал да завърша днешната дискусия. Много ви благодаря за участието. Беше ми изключително приятно да се опитам да представя нещата през клинична призма, през научна призма, през дори моята призма малко субективно, но да ви запозная с основните неща, които се твърдят в интернет пространството и да посъветвам. Не вярвайте на това, което всеки си позволява да пише. Не вярвайте. Аз смятам, че има добри клинични специалисти. Смятам, че има добри млади специалисти, които се опитват да помагат и да запазват здравето на пациентите си.
Поинтересувайте се. Не е необходимо да знаете английски, за да четете научна литература и така нататък, но се опитайте да намерите надежна информация, която да бъде абсолютно доказана с ясни клинични доказателства, не просто коментари във Фейсбук. Абсолютно призовавам да не се четат коментари и да не се заблуждавате допълнително, да не се участва в една огромна конспиративна ситуация, защото конспирации не казвам, че няма, но в никакъв случай COVID-инфекцията за мен не е конспирация. Това, разбира се, отново е субективно мнение, просто искам да мотивирам всеки един, заинтересован от темата, да търсим информацията от качествени източници. Благодаря ви. Отново повтарям, останалите въпроси, които не успях да отговоря, моля, изпратете ги до госпожа Мариана Александрова. Тя е организатор на събитието. Ще намерите нейни данни във Фейсбук, в страницата на събитието. И се надявам ако имате въпроси, също да се свържете с мен. Може да намерите мои данни в Google, така че ще се радвам да помогна на всеки, който се интересува. Благодаря ви много и пожелавам хубава петъчна вечер на всички.